Това е изключително изпитание за всеки град. Поставя го на световната карта, независимо, че го превръща за значим град в Европа. Изключително тежко изпитание и аз съм повече от доволен и щастлив, като човек, който е свързан и с сектор култура, че Бургас се нагърба с това изпитание. Не само се нагърба, Бургас и управлението на кмета Николко отдавна са доказали, че са ярък пример как трябва да работи местната власт и това някакси за мен е заслужен резултат от дългогодишните практики, които се развиват в града, за да е символ на един от най-големите ни и развиващи се градове в България. Има пълната ми подкрепа кмета и неговия екип, подкрепата на Министерството на туризма. Това ще е едно от нещата, върху които ще акцентираме, когато говорим за Бургас и за региона, тази кандидатура, културно-историческото наследство и разбира се цялата програма, която ще бъде представена през всичките тези години. Това е едно от първите неща, с които започвам и ще акцентирам от работата на Министерството на туризма. Трябва да знаете, че след тази среща с бранша и с кмета видях отговорни, отдадени на работата си хора, много ясно формулирани проблеми. Радвам се, че част от отговорите, които получиха доверието на бранша. Не са малко въпросите. Като започнем с разширяване на сезона, крилата на сезона, така както го наричаме в туристическия бранш, увеличаване на визовите режими за работна ръка, тъй като има голям недостиг, предложения за допълнително финансиране на инфраструктурата на Южно Черноморие, което е важно. Проблемите на всеки един от браншовете по-отделно бяха изслушани и мисля, че намерихме допирни точки. Предстои, разбира се, промяна в Закона за туризма и сега е времето, следващите 2-3 месеца и браншовете и на национално ниво, и на регионално да дадат своите предложения, така че да постигнем това, което всички искаме, един работещ закон, който помага на бранша и неговото развитие. Това бяха основните теми. Пожелавам на добър част на кмета Николов, на Бургас в тази надпреварва. Те не са сами. Цяла България ще застане за тях и в мое лице и Министерството и държавата. Ако имате въпроси... Какви промени Закона за туризма обсъждате? Какво трябва да се текстове за промени? Ще въобще най-важните, защото това не са и едно-две нещата. През всичките тези 4 години се натрупаха много предложения от различните браншове. Разбира се, фокус е изграждането на гаранционен фонд. Фонд, който гарантира защита на потребителя, на пътуващия човек, на всеки български потребител. Това, освен че е изискване на Европейския съюз, ние много сме се забавили и се надявам в рамките на следващите 2 до 3 месеца вече да подготвим предложенията на бранша, като акцент, разбира се, защита на потребителя. Има още, ако не противоречие, то различни мнения. Надявам се да ги изгладим и да вкараме този гаранционен фонд и да се появи. Знаете, че неговата необходимост се изкочи веднага и липсата му се усети по време на COVID-кризата. Така че това е нещо, което трябва да направим. Разбира се, има много промени, които трябва да направим. Изсветляването на сектора е изключително важно. Защото нелоялни туроператори, хора, които нямат нищо общо с туризма, но в същото време черпат от туристическия поток, правят печалби, без да плащат осигуровки, без да плащат всичките си задължения към държавата, за съжаление не са един-двама. И това го иска не само държавата, иска го и сектора. И това беше едно от основните неща, върху които разговаряхме. Разбира се, има много промени, които касаят от екскурзоводите до хотелиерите, туроператорите, Българския туристически съюз. Така че отварянето в този смисъл на закона и промените касае целия бранш и се надявам да обобщим всички тези предложения, да минат през една ползотворна дискусия и скоро да го видите в парламента.